Yeah. Coming in. Yeah. Flex. I just wanna win. Yeah. LA BB, who we running with. Yeah. Какво става, футболни? За съжаление на оператора зад камерата, днес ще си говорим за футболист на Левски. Името му е Наско Сираков и със сигурност е една от най-големите легенди на сините. В последно време все повече и повече името му нашумя, тъй като той е ръководителя, който стои зад успехите на Левски в този момент. Левски на Станимир Стоилов. Той е и управника, който привлече Станимир Стоилов, накара го да се върне на Герена и сега, както виждате, Левски жена успехи. Но Наско Сираков е бил много добър футболист. Това някои от вас не знаят много за представянето му на терена. Ще се радвам да ви разкажа за неговите успехи като играч. Също така ще се радвам и да продължавате да следите Футболен мозък, да ме подкрепяте, да пишете в коментарите чия история искате да ви разкажа тук в поредицата Български истории. Там, където си говорим за най-големите футболисти на България. Тези прославили страната ни. Наско Сираков е един от тях, част от златното поколение от 94-та година, но повече след малко. Абонирайте се за канала, последвайте Футболен мозък в социалните мрежи, които изписвам до мен, и за сега приятно гледане! Наско Сираков е роден на 26 април 1962 година в Стара Загора. Расте в семейството на Славея Сиракова и сребърния медалист по борба от Олимпийските игри през 1956 в Мелбърн Петко Сираков. Само няколко години преди раждането на Наско, борецът става и световен и вице-световен шампион, съответно през 57 и 59-та. Сираков има и по-малък брат Пламен, за чието отглеждане помага с цялата си любов от ранна детска възраст. Любопитен факт е и, че част от детството на хлапето преминава в Полша, където за малко живее семейство Сиракови. Противно на очакванията, Наско не се увлича по борбата, въпреки примера на баща си. Неговият спорт е футболът, топката не напуска ръцете и краката му. От татко си Петко пък наследява спартанския дух и умението просто никога да не се отказва. Изгражда се като твърд и непоколебим характер още като ученик, като по това време дори получава интересен прякор. Съучениците и приятелите му го наричат лидер. Като юноша обичта към футбола расте с всеки изминал ден. На 13 вече живее в София и влиза за първи път в редиците на един отбор, който си запазва място в сърцето му завинаги – Левски. Първи негов треньор в академията е Кирил Михайлов. Сираков е част от школата на сините между 1975 и 1980. Като в началото на 80-те години юношите старша възраст на Левски излизат в двустранна игра срещу представителния отбор на клуба в матч, който се оказва решаващ за бъдещето на Наско. Именно в тази контролна среща старши треньорът Иван Вуцов обръща специално внимание на 186-сантиметровия състезател, който впечатлява с физика и техника. И така Вуцов решава да даде шанс на този младок в Левски. Дебютът му при мъжете е на 29 март 1980 година в гостуване на Пирин Благоевград. Сираков влиза в 78-та минута на двобоя, като заменя Борислав Борисов. Стартът на голямото състезание към легендарния статут е даден, а Наско Сираков няма никакви намерения да използва спирачката в него. До края на този сезон обаче талантът не получава още много шансове заради сериозната конкуренция в редиците на Левски и играе в едва още два мача. Бива пратен да трупа опит първо в Спартак Варна, а после и в Хасково. С варненци играе в Б-група, а в Хасково е привлечен от легендата на Левски Сашо Костов. Славното крило играло рамо до рамо с Георгия Спарухов Гунди, вижда потенциала на Сираков и знае колко добра работа ще му свърши той в битката в А-група. И изглежда набитото око на Костов е попаднало на точния човек. Сираков карва 8 попадения за Хасковли и така отборът записва най-добрия си сезон в елита до този момент, завършвайки на 8-то място.
третият му гол в А-група е срещу не кой да е, а любимият му Левски в матч между Хасково и сините завършил 2 на 2. Това е голямата заявка на Наско, че той има своето място на Герена. И завръщането идва през 1983, когато Сираков вече е навършил 20 години и гледа смело към голове с синята фанелка. По това време той е налаган в титулярния състав заедно с още няколко юноши на клуба – Борислав Михайлов, Емил Велев, Николай Илиев, Красимир Коев и Божидар Искренов. За първия и последния от изброените също има специални клипове в канала от рубриката «Легенди». Треньор на Левски по това време пък е легендарният Добромир Жечев. Единственият български футболист участва в цели 4 световни първенства. Още през 83-та Сираков получава и първия си шанс в националния отбор на България, а селекционерът, който му го дава отново е Иван Вуцов. Само месец след дебюта си с екипа на Лъвовете отбелязва и първия си гол за България в европейска квалификация срещу Норвегия, спечелена с 2 на 1. След завръщането си на Герена пък рамо до рамо с още няколко легенди като Петър Курдов, Емил Спасов и Михаил Вълчев циментира мястото си сред най-добрите играчи, обличали някога свещената за стотици хиляди синя фланелка. И не само. Сираков е голямата звезда на този вълшебен син отбор, който между 83-та и 85-та постига немислимите 7 поредни победи над вечния съперник ЦСКА, който по това време има страхотен отбор и вече е взимал скалпа на носителите на кеш Nottingham Forest и Ливърпул и съвсем скоро е достигнал до полуфинал в най-престижния клубен евротурнир. Но Левски въобще не прощава на червените. През сезон 83-84 обаче Вълка, какъвто и друг от прякорите на Сираков, пропуска много мачове, защото се разболява от хепатит А, който успява сравнително бързо да надвие, за да се завърне към победите на терена. В края на 83-та пък се жени за едно от златните момичета на българската художествена гимнастика – Иляна Раева, от която в последствие има две дъщери – Славея и Виолета. Подкрепата на Иляна през цялата кариера на Наско е изключително важна и без нея той едва ли би се превърнал в играча, когото познаваме. Любовта е стълб, който вдъхновява Сираков в прекрасните мигове, но го и крепи в тежките такива. Започваме с прекрасните. За 6 сезона с Левски, до лятото на 88-ма голаджията вкарва изумителните 116 попадения. Сините пък вдигат 3 пъти шампионската титла, веднъж купата на България и 3 пъти купата на Съветската армия. А таранът е голмайстор на А-група в 2 поредни сезона – 86-87-ма и 87-88-ма. Първият от тези два сезона, определен от мнозина и като най-добрият в кариерата му, когато той отбелязва цели 36 гола в 27 мача. Статистика, на която всеки български нападател би завидял. И не само български. Сираков добави няколко гола в евротурнирите и така се нарежда на престижното трето място в борбата за златната обувка на Европа. Години по-късно пък дарява бронзовия си приз на музея на Левски. Любопитен факт обаче е, че Наско Сираков не винаги е играл нападател в Левски. Той започва като десен бек в редиците на сините и България, където дори играе с втори номер на световното в Мексико през 86-та, а няколко години в Левски е използван и като атакуващ халф с 8 номер на гърба. Е, на онова световно в Мексико обаче, дори и пуснат като защитник, Сираков успява да отбележи 5 минути преди края на откриващия матч на Мондиала с запазената си марка удар с глава, и то във вратата на актуалния световен шампион Италия. Кирил Ивков и Павел Панов пък са първите треньори, които пускат Наско Сираков като централен нападател в Левски след оттеглянето на тараните Михаил Вълчев и Петър Курдов, когато голмайсторът взима и така емблематичния номер 9 в Левски. Сега и за тежките мигове. През юни 1985-та Наско Сираков получава един от най-звучните шамари в живота си. Той е изхвърлен за една година от футбола заради скандали и бой между футболистите на финала за Купата на България между Левски и ЦСКА, спечелен от армейците с 2 на 1. 8 месеца Сираков е аут от терените. 8 месеца, в които бъдещето му изглежда толкова мъгливо и неясно.
Тогава обаче отново се намесва Иван Вуцов, който убеждава партията, че се нуждае от Сираков и съотборника му Борислав Михайлов за световното първенство в Мексико, където пък идва онзи знаменит гол с глава срещу Италия, за който ви казах преди малко. Силното представяне на Наско Левски, националния отбор, приковава интереса на испанския Сарагоса, който привлича нападателя по неофициални данни за $950 000 през 88-ма. За отрицателно време в Испания си печели доверието на сръбския треньор Радомир Антич, а Сарагоса завършва на 5-то и 9-то място в двата сезона на Сираков в отбора, като таранът вкарва 10 гола в 41 мача. После играе и за Еспаньол, за който пък отбелязва 3 пъти в 24 двубоя. И така през 1991 се завръща в къщи, в Левски, където феновете го очакват с отворени обятия, защото знаят, че Наско Сираков на върха на атаката значи голове, победи и трофеи. Вълка става голмайстор на първенството отново с 26 гола още в първия сезон след завръщането си при сините, но Левски печели среброто. После преминава за един полусезон във френския Ланс, преди отново да се върне в Левски. През 94-та вече е капитан на сините, като с лентата на ръката вкарва цели 30 гола в А-група, което го прави голмайстор на първенството за четвърти път в кариерата му. В следващия сезон пък бележи 12 попадения в 10 мача, като един от тези двубои остава исторически. Безапелационна победа с 7-1 над ЦСКА, при която Сираков забива цели 4 гола и прави 2 асистенции. Той е вкарвал повече в един официален матч само веднъж в кариерата си при успех на Черноморец Бургас с 1-0 през 86-та. Левски става шампион през сезон 94-95, но на полусезона Сираков преминава в Ботев Пловдив, а до края на кариерата си играе и за Славия, където също осанката, харизмата и качествата на Наско Сираков носят успехи. Белите се поздравяват с шампионски дубъл, титла и купа на България, подобаващ завършек на една знаменита кариера. Наско Сираков се оттегля като голмайстор номер 1 в историята на Левски с цели 206 гола във всички турнири. За националния отбор пък вкарва още попадения срещу отбори като Франция, Белгия, Дания и още много. Включително и паметния гол срещу Аржентина за победата с 2-0 над галчосите в груповата фаза на неповторимото световно първенство в САЩ през 94-та, в което Сираков заедно с лъвовете достига до грандиозното четвърто място и бронзови медали, като играе и в 7-те мача. Говори се, че при буйната радост след гола му срещу Аржентина, Наско Сираков дори губи късметлийската си обица с кръстче, като след това съпругата му Иляна Раева се налага да му носи нова такава. Играе за България и на Евро 96. Има общо 24 попадения в 78 мача с националната фанелка. Във вечната голмайсторска ранглиста на А-група, Наско Сираков пък е на третата позиция зад Петър Жеков и Мартин Камбуров, като е единственият левскар в топ 5 в тази класация. Истинско синьо величие, което въпреки няколко компрометиращи моменти, сред които едни показани задни части като играч на Левски и една буйна радост право пред феновете на Левски като играч на Славия, но за тези моменти не мисля да разказвам повече. Така или иначе Сираков завинаги остава сред любимците на синята публика. И не само заради впечатляващата си кариера като футболист, а и като ръководител. Наско Сираков има пряко участие като играч или управник в 11 от общо 26 титли на Левски. Като изпълнителен директор на стадион Георги Аспарухов има 5 титли, 6 купи на България и 2 суперкупи. В тандем с старши треньора Мари Стоилов пък пише най-славната европейска приказка на Левски, като в последователни сезони отборът достига до четвъртфинал за купата на УЕФА през 2005-2006 и до груповата фаза на Шампионската лига през 2006-2007, ставайки първият български отбор влиза в групите на надпреварата. Има на сметката си купа на България като собственик на Левски, последния завоюван трофей от сините през 2022. И така стигнахме до наши дни.
Времена, в които Левски сякаш се възроди под ръководството на Сираков в добре познатия тандем с наставника Станимир Стоилов. Сините живеят нов живот, след мрачните мигове, които настъпиха след оттеглянето на именно тези две фигури, с изключение на спечелената титла със старши треньор Емил Велев. Да работиш с Наско Сираков за мнозина е сериозно предизвикателство. Той е прям, взискателен и не зачита нищо друго, освен победата. Но и чест, защото той е единствен по рода си. Единствен на върха по голове с екипа на Левски. Единственият с толкова големи успехи като играч и ръководител и единственият, който имаше смелостта да понесе тежката отговорност да извади Левски от калта. В период, в който финансовата ситуация в родния Грант е толкова тежка. Наско Сираков се завърна в точния миг и вдъхна надежда и увереност у всички, които обичат Левски като него самия. Искате още едно доказателство за това? Навръх 60-тия си рожден ден през 2022, Наско Сираков реши да дари точно 60 000 лева на клуба на сърцето си. И от днес нататък мисията е по-тежка от всички, които Сираков е имал като футболист. Заедно с Станимир Стоилов и момчетата на терена да продължава да връща вярата и щастието у всички левскари. Играчи и фенове отново да изградят така важното единство под ръководството на единственият – Наско Сираков. Футболни, беше време да направя клип от поредицата български истории и надявам се, че той не ви разочарова. Постарах се да ви разкажа историята му в максимално кратко време, понеже за този тип футболисти може да се говори много, може да се разказва с часове, но аз се опитвам да ви изкарвам сентенцията, да ви резюмирам най-важното от кариерата на тези играчи и ще продължавам да го правя. Имам и различни рубрики в канала, където си говорим и за фенове, където си говорим понякога и за по-актуални теми, които са ви любопитни на вас. Разбира се, давайте ми предложения в коментарите, кого искате да видите в истории, в легенди, в български истории, кой матч ви се гледа в велики битки. Аз също, между другото, пишете ми кого искате да видите в The Game, кого да поканя с Наско Сираков, ще е трудна работата, там няма да го каним него, някой друг си изберете. И можете да последвате Футболен мозък в Facebook, Instagram, TikTok, скачайте и в групата Футболни във Facebook. Ако имате по-дълги предложения и запитвания към мен, пишете ми на footballenmozak@gmail.com и както винаги играта живее в сърцето и кара мозъка да полудява. Ще се видим скоро, Футболни!